Това, което е странно, разбира се, защо преди 3 месеца, когато дигахме постоянно цените заради ръста на цените на нефта, никой не протестираше. И сега, когато за последния месец половина сме ги свалили повече от 7 пъти, хората протестират. Странно беше обаче. Странно беше обаче и това рязко падане на цените в рамките на седмица с много. Аз току-що представих цените на котировките и показват как са се движили в България и по цяла Европа. Когато наистина имаше рязко падане, ние следваме цялата котировка и рязко сме цените. Нещо повече по всяка вероятно ще продължим да го правим, защото виждам тенденцията на нефта върви надолу. Да очакваме цените да продължи да падат. Ще ме да каже КЗК. Или все пак като тенденцията на света? Да, така и би трябвало даже в скоро време да се случи. Господин Златев, при положение, че сте убеден, че няма влияние в протестите, съгласихте се на среща с вицепремиера Томислав Дончев. Той поиска от вас мерки, вие дадохте. Защо се наложи тази бърза? Нека по друг начин да го кажа. Когато вицепремиера на Република България ни кани на среща, общо зато ние няма как да откажем тази среща. Но трябва да призная, че беше изключително конструктивен диалог. Аз имам голями адмирации и уважение към вицепремиера Дончев. Той е човек технократ, който разбира същността на проблемите. Да, проведохме много откровен разговор и обсъдихме възможността, каква е възможността да се намалят цени. Има ли такава въобще? Да се намалят в рамките на очаквания от 30-40 стотинки, в момента няма такава възможност и е нереално. Може да се говори за намаляване в порядъка на 5-6 стотинки максимум на тогавашна дата, защото цените варират, разбира се. Тук по-скоро голямия въпрос е защо има бензиностанции, които продават за 2,20 и има други за 1,80 лв. Така започнаха протестите на хората. Вие бяхте свидетели, ние обявихме изцяло на преди 2 седмици каква е била структурата на цената на всеки литър бензин и дизел. Аз очаквам по същия начин хората, които продават на 1,80 лв. да излезнат и да обявят по същия начин структурата на цената си и очаквам НАП и Министерството на финансите да кажат това е ли възможно. Господин Златев, защо обаче мерките, които тогава набелязахте, като отпадане на биокомпонентите и по-ясна касова бележка на бензиностанциите, сега ние разбираме, че няма да бъдат приложени? Аз не съм казал такова нещо, но за да бъде изваден биокомпонент от състава на горивото, което се продава, трябва решение на Министерския съвет и промяна на закона. Освен това има европейска конвенция, която казва, че на годишна база ние трябва да достигнем определени единици. Вариант е за 3 месеца през зимата да ги извадим, но след това да компенсираме лятото и вместо 6% да бъде примерно 9% или 10%. Но тогава традиционно са по-скъпи горивата и август месец, ако ни натоварим с биодобавка. Това беше и нашата логика. И мисля, че вицепремиера Дончев е възприема. А касовата бележка? Значи, ако касовата бележка е начин, по който ще изсветли всички участници на пазара на горива и ще накара българските граждани да се научат да си искат бончето от касови апарати да го приберат, ние приветстваме това решение. Друг е въпрос.